Така. Това е Парарорийския манастир. Пещерен манастир. Сега бързо ще го обиколим. Виждате ли какви римски тухлички има от едно време тук? Тая страна виждаме доста изпразнения на прилепи. Явно тук отгоре е пълно с прилепи. И жучки. Ето там. Да, но продължаваме на по-интересната част. Така, която е тук. Какво е това тук? Иконки. Иконки, да, стари, много стари иконки. Стотинки. Ето тук. Много хубава арка. Там продължава около 15 метра. Обаче вижте да не настъпите. Тук има някакви останки. Мисля, че са човешки кости. Дано да не са на някой монах останките. Но, не, май са на животно. Май са на заек. Тъй, че спокойно ги надкрачвам. И вижте сега какво има там. Там има една дупка, която е горе-долу 15 метра и продължава надолу. Продължава, знаеш ли колко надолу? Тук е обаче като нещо като стълби има. Те са, не са стълби, но имам предвид, не е обезопасено. Не знам какво има там долу. Може би трябва да се дори с въже. Защото, да, не се знае. Може да се мине надолу, но ето тук е тази стръмната част, която е около, може би, 2 метра, 3. И след това вече не знам какво следва. Така. И тук е толкова. Прескачам заека. Сега. Тук има един интересен камък. Карагъл. Тук ето някакъв удар ли, не знам какво. Тук вече трябва да се наведем. Се влиза на 4 крака, обаче продължава и нататъка. Опс. Така.